една песен за Господ Исус Христос, славния наш Спасител, на който да бъде вечна слава, понеже Той даде живота си, за да може ние да достигнем до вечния живот само чрез Него. По никакъв друг начин ние не можем да достигнем вечния живот, защото Той казва: аз съм живота. И тук песента казва, тя се казва Думи на живот. Думи на живот, говорещи в сърцето ми. От тях утихва дори и морето. Виждам любовта му, как гори в очите ти. Запален огън от небето. Той е нежен и прекрасен, по душа благ, кротък и смирен. Наш Спасител, Изкупител, Той е Господ, Той е Бог. Господар, Творец, Създател, Той бе наранен. За теб и мен Той болки понесе. Нека любовта му да гори така в мен, че този огън и в тебе да пламне. Нека да чуем тази песен. Думи на живот говорещи в сърцето ми, от тях утихва дори морето. Виждам любовта му, как гори в очите ти. Запален огън от небето. Той е нежен и прекрасен, по душа кротък и смирен, наш Спасител, Изкупител. Той е Господ, Той е Бог. Господа, Творец, Създател, Той бе наранен. За теб и мен Той болки понесе. Нека любовта му да гори така в мен, че този огън и тебе да пламне. Той е нежен и прекрасен, по душа благ, кротък и смирен, наш Спасител, Изкупител. Той е Господ, Той е Бог. Той е нежен и прекрасен, по душа благ, кротък и смирен, наш Спасител, Изкупител. Той е Господ, Той е Бог. И така, Той е нежен и прекрасен, по душа благ, кротък и смирен, наш Спасител, Изкупител, Той е Господ, Той е Бог. Господ призовава всички люди на тази планета, на тази земя да се покаят, за да могат по този начин да получат прощение на греховете и така да достигнат до вечната земя, до вечния живот, който Бог е обещал. Но Той казва, че всички нечестивци, всички беззаконници и тези, които тероризират народа, неговия народ, т.е. всички народи по земята, които са така немощни, сираци, бедни, вдовици, самотни, възрастни люди, това представлява негови народ. Той ги нарича братя и нарича мои приятели. Така че Той се е загрижен за тях. И ако тези беззаконници си позволяват да тероризират и да измъчват неговия народ,
Той казва, за вас няма зазоряване, очаква ви вечния огън. Така че тези, които измислят правила и закони, които са против правдата и против справедливостта, Господ ги слага във вечния огън. Така че внимавайте търговци, внимавайте правителства, внимавайте управители на народи, какво вършите и какви закони правите и как се отнасяте към народа, който Господ ви е повелил. Той не случайно ви е сложил на тези места да бъдете управители и иска от вас правда, справедливост и съд истински. Така че съобразявайте се с тези неща, защото наистина ви очакват тежки времена, тежки моменти. В деня на смъртта няма кой да ви помогне и както казва Господ Исус Христос, огънят е приготвен за дявола и неговите ангели и за всички беззаконници, нечестивци, които в този свят са извършили неправди и беззакония. Затова, като наблюдавам нещата, виждам, че в днешно време се извършват много беззакония и неправди. Никой не се съобразява с Божиите заповеди, никой не се съобразява с това, което Господ казва в своето слово. Гледам, че се ходи на църква, кръстят се хората, кълнат се в Божието име и какво ли още не, но не изпълняват Неговите заповеди. Като че ли това не се отнася за тях или за нас, нали? А се отнася за някой друг. Обаче Господ е справедлив съдия и Той ще търси сметка на всеки един, който се е отнесъл небрежно към Неговите заповеди, Неговия закон, Неговите поучения, Неговото слово, което всички ние имаме в формата на Библията, нали, четеме. Така че всички управници, всички, които са на отговорни места, които стоят на високи места, управленчески постове, търговци, които притежават ресурсите по някакъв начин и търгуват с хората, трябва да внимават своите сделки, защото Господ наблюдава всичко и възвръща после седмократно. Така че това е, което исках да кажа, да спомена, за да може всеки един да си направи сметката, ще продължава ли пак по същия път да върви пътя на Валаам, който беше алчен за гнусна печалба. Така и днешните хора всички така искат да притежават много за малко време, много богатство, много пари, което е противно на Бога. Така че Бог казва, задоволявайте с това, което имате. Бог няма да остави никой в нужда, но всеки ще бъде посрещнат от Него, ще бъде прегледан от Него, ще бъде благодетелстван, защото Бог няма да остави никой. Той се грижи, дори има една песен за връбчето, за най-нищожните твари, път дори да вземем и насекоми, да вземем и каквото да вземем, виждаме, че Бог се грижи така и за животинския свят, а колко повече за хората, които така все още нямат вяра в Него, все още търсят други начини да се облагодетелстват. Знаете, че тези години, така наречени щастливи години, които са придобити, които така се ознаменателстват с богатства, които са придобити незаконно, знаете, че те се отразят много лошо. Ще мине време, богатството ще изчезне и човекът ще плати за това, което е извършил, за да го придобие тук на тази земя. Така че това са няколко думи, които исках да кажа. Бог да ви благослови на време всички да вземе под внимание и да се обърнем към Господа и да внимаваме в нашия път, ако разбира се искаме да стигнем до вечния живот. Амин.